Дайте, пичове, виждам, че нещо маканите, да няма да играем, бе. Ей, какво не виждаш партито, бе, Рандо? Абе, бе, ти ма покани, бе! Ти ма покани, бе! Ей, мистер! Са някакви въпросителни елпи, бе! За къв са мислиш, бе? Ей, топ-топка! Ей, сега да не сложим скинчета, топ. Какви скинчета, бе? Бедняк, виж си да фалта, бе! Белен! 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 Къде е тъгнал оня, бе? Какви са тия скинове? Това е тази футболистка, бе! Да сме в Бразилия, бе! Това е тази суперхил, бе! Това е тази пижама, бе! Ти пък къв си тя, леци, е! Кой искаш, бе? Кой искаш, бе? Кой е? Мистер Сопа, бе! И те! Баня, бе! Пижамите! Пижамите! Какво съм ти казал да говориш, бе? Не говори докато аз говоря!